Опа, така и нарани Коста. Аз съм Гайнс Байнс. Вижте, имам тениска на играч Коста. 100 път го казвам. Павел Колев и Цака са ми любимите ютубъри. Нека да представим Алберто Торес. Коста, аз съм Алберто Торес. Днес ще играме Майнкрафт. Така, влизаме в Майнкрафт. Аре! Така. Ще ви покажа каква къща намерих. Намерих. Просто ще видите как преди му караме учим. Тихо е. Той е пълен с питбули. Един приятел в чешдани ми каза, че аз му казвам... Как иска да го преш, как се прави чешма? Душ, кабина. Не. Да, знаеш колко е яко бе? Аре бе, давай. Ма чакай бе. Аре, да. На мен не ми е къд... Да. Сега. Оф, тъй... Абе, това е най-новото Майнкрафт, е. Абе, не е новото, бе. Гледай, копаеш. О, боже. Оф, ето какво ми показва... изгуби си къща. Не. Ето какво ми показва... Емо хакер. Вижте, намерих я бещера. Гледай какво преса. Бах ти якото. Еми, направи го. После. Така. Алло, да, Пинке. Сама какъв върни за при мене, ма повим пешка да имам стъпка. Моля ти се върни сама. Пълни съм с кучки. Един приятел съм казвам, ще остави тежка, докато започваме да продаваме. Така. Така. Ало, да финке, цел сма. Но като обичам, моля ти се върни за при мене, любов моя, без теб не мога, значи. Лапито няма да купим повече, няма да ти инсталирам шамари на вратето. Моля ти се, да върни за при мене, ма повим пешка да имам щета сама, како моля ти се върни сама. Но път, ако искаш обувки, ще си купа оранжеви обувки, зелени обувки. Вижте. Школи ще ти купувам, зелена кола ще ти купя. Много те обичам, моля ти се върни за при мене, ма моля за тебе лапито, много ще те обичам. Като целувам с друга не мога за теб, само за тебе за лапито мислят. Значи, моля за повече няма да ти инсталирам шамари на въртлето. Моля ти се върни за при мене, ще те целувам нежно, красиво, ще те целувам. Моля ти се, върни се, ще взема от Забернова от лудницата, ще те закарам. Ще купа. Квадрата ще купя. Моля ти се, кога върни се при мене, моля ти се, ще вземем да вича при нас там, ще му купим количка за лапито, моля ти се, Героза е! върни се при мене, да финке. Един приятел му казвам, аз пъля с питбули. И едно момиче от коса ми пита, сега си ти е. Аз казвам питбули. Какво? И аз казвам, кучета. И после казвам на приятела ми Дани от коса ми, аз съм пълен с питбули, И той ми каза, и после минава се една минутка и той ми каза, ти си пълен с кучки. Така. Алберто, къде отиваш, бе? Така. Алберто, това да си тръгна. Немо хакера ми каза тези къщи. Така да се намирам тази идея. Увиха го, Янис, увиха го. След малко се връщам. Така. Не, правда. Няма никога да пцувам повече. Никога няма да пцувам повече, ти казвам, бе. Чули му, бе? Никога няма да пцувам, бе. Никога, бе. Ще майката. Кучките ми излезнаха. Живот, браче, виж са отиде. Следващия епизод може да е по-готин на Майнкрафт. Следващия клип може да е много готин. Избрах да ви кажа.
Павка, благодаря ти за писмото. И да, абонирайте се, коментирайте. Аз бях Ганис Банис. Чао, чао.